Към днескашна дата, сега ще ви го покажа. Ето го, имаме разрешение за ползване за газовата връзка между България и Гърция. Тя не е плод на никакви документални компромиси. Това, което направихме, ще ви припомня, че го разделихме на два етапа, така че в първи етап да имаме спокойствието, че наистина ще имаме едно съоръжение, което ще може да работи без никакви проблеми. Така че днеска мога да кажа, че служебният кабинет репортува пред вас с една от основните задачи, които имахме да свършим, да осигуриме техническата възможност за пускането на обекта. Знаете много добре обаче, че обектът ще бъде пуснат на първи, защото официалното заработване на обекта ще бъде от първи, още повече от тогава. Знаете, че трябваше да бъде осигурено и протичането на газ по това съоръжение. Към днешна дата можем да си отдъхнем до край, обектът е завършен и на първи ще можем наистина той да бъде пуснат в експлоатация, в истинския му смисъл на думата, да бъде пуснат без да се притесняваме и без да има нарушение на никакви норми в България.